Здравейте, понеже бизнеса с батериите много потръгна, решихме да минеме и на доставка на сирене в кофа. Нали? В случая това не е сирене, а е литий ферум, колегата може да го покаже. 4 последователно по 260-300 ампер час или така казват китайците. Нали? Сега, каква е идеята на това нещо? Тази кофа с сирене, с литий ферум, извинявам се, да изложим ето BMS, нали? Който е 100 амперов. И съответно с балансни кабели, има си тук и термисторче и така нататък. И това нещо да може да се ползва да храни там някакви неща в кемпер в случая. Или в все едно където ви харесва. Сега не знам дали ще остане в тази къстъм супер елегантна кофа, нали, или ще се премести в нещо друго, но нашата цел тук е просто да му сложим BMS, да му изведем проводниците, нали, както виждате тук всичките тия щуроти и това нещо да бъде в някакъв вид, в който да изглежда като кутия за сирене, но от него да може да си храните фризера. Така че това от мене, batteryservice.bg.